25 януари. Опознаване. Да се опознаем напълно не означава, че само трябва да знаем кои са нашите ограничения. Но също така е много важно да почувстваме и задължително да изслушаме вътрешния си глас. Той храни нашата смелост и решителност да продължим да живеем и да преодоляваме предизвикателствата, с които се сблъскваме в живота си. Трябва да съм много внимателен и да отстраня напълно всички външни шумове, както и различните теории, извинения или умствени рационализации. Моето истинско съм общува с мен чрез вътрешния ми глас. За да изслушвам вътрешния си глас, трябва да